Ще ходите за Рокли, нали? Да. Искам да вземеш Калина с вас и да я направиш брутална за до вечера. С Захари отношенията наистина са ми само професионални. Ами, аз съм нещо като известен. А, нещо като известен и скромен най-вече. Ми не, то като се случва всеки ден, в един момент спира да ти прави впечатление. Искаш ли да бъдеш млад дама до вечера? Малко ми изглеждаш притеснена. Е, малко? Споко, всичко ще е наред. Окей. Останете с програмата на Нова и наградите за интернет знаменитости, които ще се състоят във Viral.